Както ви обещах, ето това ще бъде чест опенинга, сега ще видите. И така имаме два фри честа, един силвър, един голд, краун чест, меджикъл и супер меджикъл. И един класик челендж чест. Така да започваме. Два джема, Destroyer Giant и два фаербола. 85 голд, една фурна и 11 елит барбериана. Силвър честа. Един бомб тауър и 10 барбериана. Голден честа. 210 голд, 2 стрели, 13 скелета, 16 арчера и 4 мега миньона. Сега ще минем ето тук. 390 голд, 3 бомбара, една валкирия и 8 арчера. Един краун чест сега. 601 голд, 2 джема, 11 спирит, 2 спир гоблина, 8 бомб тауъра и 65 гоблина. Така меджикъл честа. 681 голд, 2 батъл рама, 6 хил спела, 6 айс голема, 9 елексир колектора, 86 миньон хорд. Това май ще бъде легендари. 3, 2, 1. What? Принцес. Окей. Така. За първи път легендари в чест опенинг, който до сега изобщо не съм правил. Супер меджикъл честа. 3708 голд. 26 миньон хорд, 8 хил спела, 169 найт, 46 дарт гоблина, 329 гоблин генг. И това няма да бъде легендари. Добре. Така, почти събрах голд и ще си купя някоя легендари. И това ще бъде от този клип, хора. И чао!